Трета част на 430 грам купе. Двигателчето вече е поразглобено, горе-долу измито. Замерихме валлинията, всичко е наред с нея. Тук по принцип стоят веригите, почистено, готово за монтаж. Така, коляновия вал има още да се поизчисти, да се поизлъска, но като цяло е в страхотно състояние. Очудващо и лагерите не са толкова зле. Това са основни биелни лагери, горни и долни. Състоянието им е доста приемливо. Бих казал, че можеше да изкарат още 50-60 хиляди, че и повече километри при чести смени на масло. Сменихме флорките превентивно, просто е така, за да сме сигурни. Лудницата е голяма, края на работния ден, нормално. Утре продължаваме напред.